Никой не може да рани Ориана без да си плати. Свидетелства Тайм. Списанието я определя като най-значимата италианска журналистка. Книгата 1968, дневник на една преломна година от Виетнам до Мексико, разказва за това колко е гадна войната, както споделя един от войниците. Ориана Фалаче описва всичко случило се пред очите и в Виетнам, САЩ, оттам в Мексико, пак Виетнам, Хонг-Конг и Индия. Журналистката посреща 1968 на хиляди километри от дома в Виетнам, където се намира заедно с фотографа Джан Франко Моролдо, за да документират за Леоропео хода на войната. В книгата 1968, дневник на една преломна година от Виетнам до Мексико, ще прочетете авторските журналистически текстове на Ориана Фалачи, разговори с очевидци на убийствата на Мартин Лутър Кинг и потрясаващата смърт на Робърт Кенеди, интервюта с Далай Лама и министър-председателя на Южен Виетнам Нгуен Као Ки, коментари за брутално потушената прашка пролет в Чехия и други потрясаващи събития. През повратната 1968 италианката отразява конфликта между Израел и Палестина. Противопоставя се на американската инвазия в Виетнам. Пише за бурните промени в Латинска Америка, Китай на Мао Цзадун. И за финал ще завърша с думи на сержант Норман Джинс, споделени в разговор в книгата 1968, дневник на една преломна година от Виетнам до Мексико. Не ми харесва да убивам. Не разбирам защо трябва да се убива. Аз искам всички да са живи и щастливи. Вместо това убих много хора. В онзи момент не мислиш. Всеки човек е само цел. Ядосан си, защото приятелите ти са мъртви. Мразиш целия свят и онзи човек за теб е светът. След това обаче съжаляваш и казваш «Милостиви Боже, прости ми». Ако не вярваш, че се сражаваш за нещо добро, че каузата ти е справедлива и когато се завърнеш у дома, ще се държат добре с теб, въпреки че си негър, то може да полудееш. Но кога ще свърши тази война? Аз не искам да съм богат, не искам да съм герой. Искам единствено да живея. Животът е прекрасен, да знаеш. Прекрасен е. Сега знам, че животът е прекрасен. Преди не го знаех. Преди някога бях лош. Вече няма да правя някои неща, които правех тогава. Когато открих, че животът е прекрасен, станах по-добър.